Здравейте, потребители на VBlox 7, аз съм Gogo10 и днес продължаваме епизодите на Minecraft Survival. Миналия епизод до никъде не стигнах. Отдавна не съм правил епизоди и днес реших да направя. Даже не знам какво имам. Да, доста съм назад. Сега ще за измината да покопам малко. Да, ще трябва да се направи храна, но нямам. 5 ябълки ще ми стигнат. Извините на кучето ми трака тук. Надявам се да не го чуя. То вечерно. Аз ще го някакъв музика. Само да знам какво играе. Да, лесно. Не обичам да играя на лесно, просто по-добре ме на хард. Не знам защо. На лесно не мога да убил. Да, брадво убивам скелет. Може да се точно уби. Дори да скачаш, бе. Не връща съм се в къщата. Мъгъни ще да бяга, сега ще ме убия. Да. Сега къде не е къщата. Омага пак почнаха да пушат скайпа. Това да не виждате. Живая с ръка, ще убия. Омага. Извинете за това, но просто нямаше да се подбера в къщата. Сега ще направя легло. Не знаете ли какво се прави така? Само сложи да се включи кошката. Споделя малко нещата. Италя. Вече имам храна. Ще остава за после. Така сега ще направя един меч. И ще сляза да купая пещера. Няма да е айрон, защото все още нямам. Не си намерил. Не само две. Ела ми се. Ага, не клипър. Сега ще ми зависи. Това сега съм да намеря къде да ждъвката. Уоу. Не знам колко време снимам. Уоу. Убих зомбито и ми даде железен меч. Това също ми се е случило в други. То не беше епизоди, но по синглплеер си играх. И ми се случи също, само че ми даде лопата и каска. И е с айрон, като не намеря. Айрон меч няма да го ходя за сега, защото... Не, с този ще се хода. Тук виждам айрон и доста. И предишната.
Надявам се вече да се чувам много по-добре, защото нов микрофон. Има пещера, но след малко ще го взема. Доста голяма пещера. Ще я разуча сега само взема малко тара. Такова остава ли имаш там? Не, здраво. Мислих, че има денджа. Да, и тук свършва. Сега взема малко въглища. Но доста време съм правил епизоди и сега ще направя няколко за всички видео, които правя. И очаквайте скоро на прототипа и Терария. Доста яки игри са. Вчера си ги свалих. Само трябва малко да им свикна, преди да почна да правя епизодите. Да, почва ще направя. И направям следващия клип. Не ми се коментира 3 часа. Ерен събрах, който мисля, че е достатъчно за сега. Само ще трябва да събера малко по-бостон, защото няма. Ще събера около един стак, ще трябва да събера. Ще ми трябва за кода на къщата. Тази пещера е доста голяма. Следващия клип ще сляза по-надолу. Ще гледам да не се изгубя. Малко повече там към нищо. Ето, ще използвам. Както виждате, не само. Това е. Трябва да се направя стълбчето. Да си качам нагоре. Не трябва. Стълбчето са готови вече. Сега ще направя кода. Нагръваме и код. Сега тя ще добре. Да, събрах Iron.
Имам 7 до тук и още 7, 14 арени. Сега ще погледна малко нещата. Ще изляза за дърва, защото нямам никакви. Малко червена гъба намерих. Ще мога да правя света. Доста интересно място е това. Ще го разгледам цялото на острова, но не сега. Следващия епизод може да ще направя до вечера, ще го включа утре за Minecraft Survival да говоря. Сега ще направя малко гъбно. Няма какво правя. Става ли вечер? Въобще не става вечер. Просто да малко. Водата се е бъгнала. Тук може да почна да лагва малко, защото не съм идвал в този край на света. Уау. И още не ме е заредил. Имам чувство, сега се изгубя. Аз съм сингълплеер, но ще да наспам. Тук не няма. Няма да читам. Събера малко пясък за листа. Пясък за листа за стъкло. Ако имате някакви идеи за къщата как да направя, пишете в коментарите. Следващия клип ще направя къщата по-голяма. И мисля вече да приключвам с този клип, защото не знам колко време стана. Но сигурно е повече от 10 минути. И сега ще видя като го спра колко време. И ако не е повече от 10 минути, ще продължа. Но ако е повече от 10 минути, ще го спра. И това беше от мен. Чакайте следващия клип.